проход е красиво малко градче, което се намира в Средногорието, в близост до планините Средна гора и Рила, както и до прохода Траянови врата. През града минава малка рекичка, която местните наричат Баншница. Казвам се Йорданка Митрова. Кмет съм на град Момин проход втори мандат. По професия съм инженер, работила повече в леярството. За града какво да ви кажа? Малък град, който е разположен на прекрасно място и известен с минералните си извори, които съществуват още от тракийско време, като старо тракийско селище. През 16 век селището се е казвало Солудервент или проход на водите. От 1939 година се казва Момин проход. Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Радостина Йовкова, а ръка за ръка с мен е Затопали тъпане, предаването, което улавя пулса на живите ни културни традиции. От край дунавското село Харлец ви отвеждам в град Момин проход. Това е първият от 4-те епизода за родолюбивите и талантливи българи, които живеят тук. А те наистина са много. Предлагам да не губим повече никакво време и да ви запозная с първият от тях. А той е Васил Стайков. Дремливи, а сънищата лъжливи, че очите са дремливи, а сънищата лъжливи. Затопане, тъпане, здали ми се селяне. В много легенди и турски архиви се среща названието Солудервент или Късдервент, което означава Момин проход или проход на водите. Според едно предание, разпространено сред населението от Средногорието, турците решили да преминат през Момина клисура и Солудервент за Ихтиман, след като не могли да пробият отбраната при Траянови врата. За да спрат нашествениците, българите завирили река Мътивир и Ихтиманското поле се превърнало в огромно езеро. Водата тръгнала през прохода и нашествието на турците било спряно. Недалечното минало Момин проход е бил община, казвала се Момина баня и е включвала околните махали, всички, някъде към 7000 жители е имало. Сега сме към община Костенец, населението е около 1500.
Слабо е застъпено земеделието, промишлеността е съсредоточена в Костенец и там работи населението. Пътуват и до София голяма част. Животновъдството също, малки са нашите. Малко животновъди имаме, които се занимават. Друго е известно в Момин проход е това читалище, в което и ние се помещаваме, което има много сериозна развита дейност. Казвам се Бойка Кичукова и съм читалищен секретар на Народно читалище Гело Милев, 1954 година, град Момин проход. Едно сравнително младо читалище, създадено само преди 60 години, младо на фона на годишната, която празнуваме тази година, а именно 160 години от читалищно дело в България. Основано през 1954 година от група ентусиасти, след като Момин проход вече става курорт. Първоначално има само библиотека, после на мястото, на което е зад мен и което се намира читалищната сграда, е имало една стара кръчма, тракийска среща. В тази днесната кооперация го предоставя за читалище. Помещава се книгите и на следващата година започва да се развива и художествената самодейност. През 1982 година започва строежа на читалището. Една година по-рано се създава и фолклорния ансамбъл Натка Вучева, наречен така в името на неговата основателка Натка Вучева, която събира няколко жени ентусиастки и създават ансамбъла. Ансамбъла има 150 песни в репертуара си, песни характерни на нашия местен доглас, с влачене и дигане, както казват нашите баби. Играем над 50 хора, които са от местната ни общност. Характерно за нашия фолклор е това, че ние се намираме на раздела между две области, между тракийската и шопската. И в нашия фолклор, в нашите песни, танци, обичаи, в нашите носи, всичко, което правим, ние сме взели и от шопската, и от тракийската. Не сме нито шопи, нито траки, нито тракийски шопи, нито шопски траки, а сме обособили една наша си типична местна локална традиция. И в пеенето, и в танците, и в облеклата. Cai
В основата на българските народни празници и обичаи е народният светоглед, знания и представи за света, както и взаимодействието на природата и обществото. Казвам се Христина Котларова. Повече от 30 години съм в ансамбъл Натка Вучева. Танцорка съм все още, но участвам и във всичките обичаи. Много обичаи имаме, един от които е войданки. Обичай, който днес ще ви покажем, летен обичай. Това е молебен за дъжд, прави се юни или юли. Ние го изпълняваме на сцена, не в живия живот, но сме го изучили от хората в село Горна Василица. Предишната ни секретарка Натка Вучева е записала подробно какви песни се пеят при този обичай, как се изпълнява и ние сега по нейния начин го изпълняваме. Това е обичай за молебен за дъжд. Лятото, юни-юли, когато е много сушава годината, а в селото Горна Василица хората са се препитавали предимно с земеделие и животновъдство. Ако няма дъжд, няма берекет и хората гладуват. Затова са направили този обичай, като в обичая участват само жени. Избират за войданки 2 момиченца, които са сирачета, за да може Господ да се смили и да ни прати дъжд. Тех не ги обличат с носи, а само с риси, боси. На главичките имат венчета и целите са обкичени с зеленина. Обичаите и обредите, изпълнявани по време на летните празници, целят преди всичко предпазване на реколтата от природни бедствия – градушка, суша, огън, както и от злонамереното и магическо обиране. Жени, направихме си войданките. Готови сме. Айде, момичета, да извикаме момите от селото и бабите да се помолим за дъжд. Айде, моми, и вие, баби, айде да се помолим за дъжд. Ще си застанат. Гръм се гръмнало, мила мамо, гръм се гръмнало. Де паднало, мила мамо, де паднало. Жените тръгват от къща на къща, като пеят ритуални песни за молба за дъжд. Във всяка порта ги чака жена с котленци с китка и вода, ръси ги войданките за вода, с водата за здраве и дарува стопанката с пшеница, царевица, коя каквото има. Зато пане, тъпане, здраве ми се селяне.
Казвам се Станислав Крумов. Работя в сферата на българския танцов фолклор повече от 15 години, като преподавам народни танци на деца и възрастни. Когато дойдох, аз заварих 3 групи от танцори. Всъщност аз направих и една 4-та група. Тя е от малки деца, предучилищна и първи клас. Следващата група е средношколци, деца на възраст 5, 7 и 8 клас. Третата група е между 10 и 11 клас, това са се деца. И ансамбъла, който е Момин Проход, който са вече възрастни хора, работещи. Също така по желание и по инициатива на родители, които водят децата си да танцуват, направих и една група за любители, които изучават народни хора. Момин Проход има една много интересна зависимост, която се наблюдава. При нас творят поколения. При нас в момента творят баба, прабаба, внучка и правнучка. Даже нашата предишна хореографка, основателка на детския танцов състав, казва просто: тук така са замесени децата с такова тесто, с такава мая и от такова тесто. Но наистина трябва работа с децата. За жалост много малко за децата, които са в Момин Проход. Училището ни е с много малко деца. Миграцията, всички отиват да учат навън в големия град. Да си в близост до големият град има своите минуси, но съботата е ден, в който всички ученици, студенти и работещи на други места с трепет се прибират в родното място. Впечатли ме броя на децата, които явно с много желание участват в различните състави към читалището. Не можах да се издържа и попитах в каква посока работят читалищните дейци тук, за да ангажират интереса и вниманието на подрастващото поколение. Много са насоките. Първо, участват в много престижни фестивали. Всеки иска да отиде на престижен фестивал и да знае, че той е човек, който представя България. Обикновено ходим на такива фестивали, които сме единствените, които представяме България като фолклора на България. Казвам се Юлия Заркова. От 4 години работя като библиотекар в библиотеката при Народно читалище Гео Милев. Започнах тук с много голям ентусиазъм, защото аз съм израснала тук. Била съм читател, откакто се помня в тази библиотека, и за мен беше особено така интересно и емоционално да се върна вече не като читател, а като библиотекар. Фондът на библиотеката е около 19 000, малко повече от 19 000 броя. Имаме специализиран детски отдел, като целта на библиотеката е главната насоченост е към децата. Мой приоритет е да запаля децата да четат, така че вече, когато имат един създаден опит, един създаден навик да четат, те се връщат, разбира се, като възрастни и като голями. Организираме множество събития в библиотеката. За децата специално правиме летни школи, летни занимални. 3 пъти в седмицата, един от дните четем навън, с спортно облечени, ходим на разходка в гората, носим книги, там четем, децата се забавляват много. Явно им липсва тези походи навън и игрите навън. Един от дните имаме приложни изкуства и един ден, в който гледаме филми, екранизации на детски книги, задължителни, които се четат за училище.
Така малко им помагаме с четенето, в същото време правим презентация, разказваме за авторите, разказваме нещо интересно за героите, така че да се пък запалят да четат тези книжки. Всяка година правиме такива кръжоци по приложени изкуства и те са с благотворителна цел. След изтичането на кръжока се прави благотворителен базар, продават се нещата, които са създали децата. И след това с паричките, разбира се, закупуваме нови материали, така че да можем да работим все по-усърдно. Смея да кажа, че ме е безкрайно интересно, защото явно в малкия град липсват такива дейности. За големите читатели организираме срещи с писатели. Така разширихме малко дейността на библиотеката от миналата година, може би. Започнахме да правим изложби долу в малкия салон на читалището. Организираме изложби предимно на наши местни художници. Сега последната изложба беше на една художничка, която е от тук. Беше и първа изложба въобще. Беше много вълнуващо и за нея, и за нас. Трудоемко, интересно, защото все пак за един библиотечен работник подреждането на една изложба е много така странична дейност, но смятам, че наистина се получи. Смея да се похваля, че събитията са ни доста посещавани. Има интерес, явно липсват тези културни дейности в малкия град и наистина се радваме така на доста интерес. Много приятно се изненадах от факта как местните културни дейци се стремят да върнат децата към книгите, как поддържат интереса и на по-големите си читатели. Поинтересувах се дали и как успяват да обогатяват фонда на библиотеката. Това е много трудна мисия, но не се отказваме. Опитваме с дарения, много малко пари се отделят за средства, главно по проекти работим. Слава Богу, има хора, които даряват. Разбира се, приемаме дарения и от стари книги, но истината е, че библиотечните фондове са попълвани през годините добре и нямаме чак такава нужда от тези стари книги, но там, където имаме нужда да попълним нещо, разбира се, приемаме всички дарения. Благодарим на всички дарители. За нас всяка една книга е много важна. Това е най-хубавия подарък за една библиотека. Да дойдат до книгите. Мога да кажа за себе си, че докато учих, купувала съм доста книги и така с удоволствие съм ги донесла тук, защото смятам, че мястото на книгите е в библиотеката. Колкото да е хубаво вкъщи и библиотеката да ти е пълна, книгата се прочита, слага се на рафта и обикновено не се връщаме назад към тези книги. Затова смятам, че мястото на книгите са в библиотеките, където има доста повече хора да стигнат до тях. Работиме по един проект към глобални библиотеки. 3 от компютрите са по този проект, имаме още един. Закупени имаме още по един проект, един компютър, имат интернет, правиме ни обучения за обучение на възрастни стартови умения в работата с компютрите. Имаше интереси към тях, като се предположи, че тези обучения бяха за възрастни, които са от пенсионерския клуб. На такава възраст, която не са в работна среда, имат интерес да се научат. На част роднини са в чужбина, надалеч, да се чуват по скайпа, да работят с Фейсбук. Така че имаше интерес и така за мен беше безкрайно интересно, защото те се обучаваха като малки деца. Нали, малките нямат този страх от техниката, досега с компютъра, докато те ги гледаха така като някакви божества. Надявам се зрителите ви и бъдещите читатели да намерят пътя към библиотеките, защото библиотеката не е това, което беше. Библиотеката се отваря като едно огромно информационно пространство. Да, важни са книгите, важни са и интернет ресурсите, защото там информацията е неограничена, огромен е потока. Да намерят в библиотеката мястото, което е за тях там да учат, да четат, да се забавляват, да я разпознаят като един информационен център, в който могат да прекарат времето си учейки и забавлявайки се. Зато пане, знали ми се селяне.
Сигурна съм, че искате да продължим да ви показваме тези изпълнени с ентусиазъм българчета, които пълнят душите ни със своите песни и танци. Впечатляващо е как самодейците от Момин проход са превърнали читалищната дейност в своя кауза. Да, те наистина са извор на българщина и както ви споменах в началото на предаването, ние ще продължим да се виждаме с тях и в следващите издания. Затова запазете хубавите емоции и доброто си настроение и за следващият епизод, скъпи приятели, защото малките и големи таланти от Момин проход с нетърпение ще ви чакат. Както и аз, разбира се. До скоро!